Мишо, ти ми се обади най-накрая да се видим, ела да седнем тук. Ти ми се обади и каза, че нещо си болен. Да. Имаш алергия ли? Да. Да те заведем ли при доктора? Добре. Добре, айде. Добре, Мишо, аз ще те оставям при доктора, нали? Да. Трябва да го прегледате. Да. Добре, аз ще отивам в коридора. Да, Мишо да е добре, много се притеснявам. Здравейчи. Мишо, какво ти казаха? Какво ти каза доктора? Аз имам енергия от всичко. Алергия от всичко? Да. И какво става? Ставаш червен или излизат пъпки? Трябва да бъда само в червено. Като имаш алергия, ставаш червен и не знаеш къде се намираш. Това съм го чела в една книжка. Добре. И трябва някой ми духа балончета. Доктора ли така каза? Да. Сега трябва да ти духам балончета. Ме гледай към мен, защо гледаш там на стената? Аз гледам към камерата. Пак камера, няма камера. Къде съм? Къде е Мишо? Мишо! Мишо стана червен! Къде съм? Коя си ти? Не излезоха! Балончета, какво ще правим? Никой не ме чува, но ти поне ще ме чуваш. Не, трябва да са поне 3. Не! Още едно остана! Защо толкова бавно? Най-накрая. Какво стана с мен? Беше целият червен, както каза докторката. Как може да бъде?